Google Translate знае какво значи сокерес. Разбрали новия апдейт, преславя днеска на Google Translate, това е важно, може с теб да го обсъдим. Цял живот сме искали да напсуваме някой на цигански. Пише му Хасмокар. Това го знаем от на песните на Совка. Така, ето го огромния апдейт на Google Translate от днеска, който трябва да се тества задължително. Окей, са батката. Гледай, откъде си? Катарсан? Вчера ги чета новината, Google Translate говори 110 нови езика. Викам, какви са тя 110 нови езика? И тогава всеки почна да се измисля езици, какво става монтански или почна да знае Google Translate. Чумански. Това сме чакали цял живот, вие осъзнавате ли го това нещо? Цял живот сме искали да напсуваме някой на цигански, ама и не стига познанието как се прави. От няколко дни Google проговори и на ромски език. 614 милиона души говорят 110 нови език. Всъщност си мисля, че точно около 600 милиона души говореха испански пряко и мисля, че около милиард беше непряко. Нещо такова. Къде другаде да провериш дали Google Translate е прав след Христо Ботев? Аз това се питам. Оле, чат, осъзнавате ли? Тие нямат идея за какво ги питат и за какво ги интервюират. Той едно си баба знае, едно си баба бае ситуация. Те му обясняват за Google Translate, той обяснява, че е на групички разделен на циганския квартал. Google не е добър, се оказва. Сега, тук стават много интересни спекулации между другото чат. Google да издумка 110 езика наведнъж и до момента да не са го направили това нещо, това означава, че всичко е AI тук. Тоест това от някой LLM явно е прекалено добре обучен, т.е. техния, не някой, и просто са тръгнали да превеждат всичко. Как е записан този език? Романи. Записан е като романи. Чайте да го отворим. Майчици. Имаме Romanian и Романи. Верно? Ето го. Пуснали си ги за всички. Това е впечатляващо.